Ето отново представянето на рибарска дружина Тенекето. Да видим какво уловихме днешния ден. Стане, ще ти дам първо тоя черния, не влизай навътре. Така, дърпай го там. Тошко, дръж сега Тошко, да снимаш. Ето, колеги, тук сме отново. Леко, Стоянчо. Ето, изчакай то. Изчакай. Как си го пуснал? Да, бе, бро. Има някакви шаранчета тук. Има малки шаранчета. Малки таки. Дребни. 8 по 10, по 3, по 4. И бре, то Стоян как ги прави, бе? Ей! Ето пушката е натиснал. Някакви шаранчета малки таки. Рибарска дружина Тенекето се представи както винаги най-добрите. Както винаги най-добрите! Заповядайте на Данцига! Понекога я казваме късмет, късмет, ама отиваш на Дунава ловиш, отиваш на Огоста ловиш.